Господин Атанасов, што мислите за новиот пристап во односите меѓу Северна Македонија и Бугарија, што го промовира новиот бугарски премиер Петков? Изцяло положително настроен съм към всяка инициатива за разговор и за преодоляване на проблемите между двете страни. Това първо. Второ, не съм сигурен, че идеята за забравяне на историята и за избутването и на заден план би сработила кой знае колко добре. Смятам, че е много добра инициативата товара от историческата комисия да бъде свален и да се създадат още няколко паралелни работни групи. Но така или иначе, историците трябва да се договорят за онова, за което са почнали диалога си, и нямам никакво съмнение, че ние имаме капацитет да се разберем в една широка ценностна рамка. Ценностна, повтарям, защото това за мен е най-важното, фундамента. Да няма обидени, да няма агресия. В тази ценностна рамка да разположим разказите си за историята, така че да произвеждаме не поредното поколение травмирани хора, а освободени от травмата граждани. А може ли овој пристап, за кој што велите со неки одредени измени, значи таа рамка, да даде конечен резултат? Смятам, че би могло. Един от първите ходове, на които от моя гледна точка трябва да се решат и двете правителства, това е реципрочна смяна на част от членовете на Комисията по исторически и образователни въпроси. Защо? Не защото мисля, че настоящите членове са непрофесионалисти, напротив, те са. Но доколкото техните образи са натоварени с известни негативни конотации, доколкото те са сред главните изиграли роля за блокадата, смятам, че дори и от имиджова гледна точка е добре техните физиономии да бъдат променени. Кога ще се случи и дали, не смея да прогнозирам, но мисля, че това би било една добра стъпка. Зборувате за историски наративи, за отворено зборување. Во одредени кругови во Бугарија се уште се пласира таа теза и дали може таа теза да биде напуштена за Северна Македонија како втора бугарска држава? Северна Македония като втора българска държава е една теза на националния романтизъм в България. Имало е хора, които дълго време са смятали, че Македония може да се освободи, след което да стане част от българската държава. Още когато възникват тези проекти, те са крайно нереалистични. Много е важно да имаме предвид това, че вътрешната освободителна организация, ТМОРО, ВМОРО по-късно, чрез изявите на своите дейци, не дава основания да мислим проекта за автономна Македония като втора българска държава. Тоест, Гоце Делчев самия пише за македонска държавица. Тази македонска държавица не изглежда като клонинг на България. Изглежда като македонска автономия, в чиято основа някъде дълбоко стоят хора с българско етническо съзнание, но застанали зад македонския политически проект. Не виждам противоречия между тези двете. По начина, по който българи са участвали в чужди национално-освободителни движения, чужденци са участвали в български проекти политически. Нека да не забравяме, че българската държава е освободена от руски войски, а не от собствени. Нито един от тези хора, най-вероятно, които са дошли да освобождават България, не са го направили, защото се смятат за етнически българи. Во политичкиот и општествениот наратив во Бугарија се пласираат и тези за етнички инженеринг во Македонија. Македонизмот како термин се користи пеоративно. Бугарија дури го смета македонскиот јазик за дијалект на бугарскиот. Што мислите вие за овој пристап во релациите меѓу двете земји? Първо ще започна с македонския език. На базата на един и същи диалектен континуум могат да възникнат няколко книжовни езика. На базата на зона от диалектен континуум, върху който вече е възникнал книжовен език, може да възникне друга литературна норма. И това не е никакъв проблем. Скандинавските страни ни дават примери за това. Норвежкия се отделя доста късно, но въпреки това датчаните не се смеят на норвежците и не наричат езика им
неправилен датски, не смятат, че им е отнета някаква част от принадлежащото им езиково наследство. Даже напротив, между трите основни скандинавски страни има подписана конвенция, според която когато студент отиде в другата държава да учи, той може да полага изпитите си на роден език. Т.е. норвежец може в Копенхаген да полага изпитите си на норвежки, а не на датски, което е съвсем в реда на нещата. Мисля си, че езиковия и националния инженеринг не са обидни термини. Ами българската национална идентичност нима сме я обрали от крушата или сме я изкопали от земята, че тя също е плод на планиране от страна на културни и политически лидери. Така че нека да не се опитваме да мислим националната идентичност като камък, в който можем само да си разбием главите. И нека да престанем да си разбиваме главите едни на други с камъните на националните ни идентичности. Те са динамични. Както македонската национална идентичност не е една от когато се появява, така и българската не е една. Има процеси на сближаване и отдалечаване. Тези процеси не са трагични. Тези процеси са нормални. Тоест, така става. Както българската държава днес няма нищо общо с българската държава на хан Аспарух, така и Македония днес няма нищо общо с различни политически проекти, които са се развивали на нейна територия. Пред да го почнем овој разговор, отворивме темата на Гоце Делчев, а вие за него обширно пишувате во вашата последна колумна, каде што навестувате дека нема да биде едноставно, дури многу тешко да се постигне решение за ова прашање. Зошто така? Да, за Гоце Делчев питането е изключително травмиращо, основно за македонската страна. Всъщност Гоце Делчев е първия и основен камък в македонската съвременна идентичност, така както е Васил Левски за България. Той всъщност е човека, в когото се привижда българската национално-освободителна революция през Възраждането. Той е емблемата на тази епоха. Тази епоха, която бива привиждана като началото на българската нация. Същото е Гоце Делчев за македонците. Гоце Делчев създава също вътрешна организация, която е на територията на Македония. Той също е човек, който настоява за свобода, за автономия. Автономия, за която настоява и Левски в интерес на истината в един, казано със съвременен термин, мултикултурен ключ. Тоест, такава политическа единица, в която всичките етноси имат равни права пред закона. Толкова много са подобията между Гоце Делчев и Васил Левски. Както някой днес, ако дойде и каже на българите, отутре Васил Левски няма да е българин, той ще е някакъв си, ама друг не българин. Ще има всенародни бунтове, гарантирам ви. Ако някой политик си позволи да подпише документ, според който Левски е и друг, не само българин, този политик слага кръст на политическата си кариера с това. Същото е положението и в Македония. Гоце Делчев е национален герой номер 1. Неотдавна беше правено социологическо проучване в Македония, който показа, че повече от 3/4 от македонците посочват Гоце и Илинден като фундамента на съвременната македонска нация. Преди 15 години в България беше направено едно телевизионно предаване, което се казваше Великите българи. Той е лиценз, не е собствено българско изобретение, но в класацията на Великите българи Васил Левски беше на първо място. Безапелационен лидер. За сметка на това Гоце Делчев също присъстваше в българската класация, но ако не ме лъже паметта, беше чак на 54-то място. Така че поради тая причина Македония трудно ще даде Гоце Делчев да бъде обявен за политически македонец и етнически българин. Знаем, има исторически извори, знаем за неговото писмо до Никола Карев, където той се заявява като българин и не само там. Достатъчно много жестове има от биографията му, които посочват, че той е етнически българин, но опасявам се, че тази формула ще бъде приета на нож в Македония, в Северна Македония. Опасявам се, че ще има нужда от много време, за да свикнат двете общества въобще да престанат да мислят своите национални емблеми само в етнически ключове. Единствено етническия профил
е онова, което е легитимно в рамките на начина, по който ние мислим историята си изобщо. Трябва да скъсаме с този еднопланов исторически наратив, в който има само етноси и само етнически и национални представители. Идентичността е многопланова, многопластова, многопосочна. Маркерите на идентичност се преподреждат ситуационно в различните периоди от живота на съответните хора. Има достатъчно много исторически личности, които в част от живота си се смятали за етнически българи, в друга част за етнически македонци. И това не намирам за проблематично. Намирам го в крайна сметка за логичен избор. Логичен избор. Знаем, че идентичността е социална конструкция. Тя се предава по пътя на обществото, т.е. в което общество израснеш, такъв си, към него принадлежиш. Българско дете или македонско дете, родени в Съединените американски щати, няма да бъдат български и македонски гражданин, а американец с български и с македонски корени. Свободният избор е водещ. Свободният избор, разбира се, в областта на историческата наука не означава произвол. Тоест има хора, които казват, приемем ли мултиперспективното тълкуване на историята, това означава, че всеки може да си твърди всичко. А не. Има научни правила, има исторически извори. Не можем да твърдим неща, които са против логиката на науката, против логиката на академичните изследвания и против историческите извори. Тоест, ограничения има. Што треба да промени Северна Македонија да коригира во својот однос кон Бугарија во наредниот период? Първото, което трябва да се коригира е говоренето срещу българите. Смятането на българите за някакви универсални злодеи. За българите, които довагят во Македония само да ги тепаат македонците. Това съм го чувал лично в Скопие. Всъщност, една част от българите са пренебрежително настроени към Македония. Те смятат, че македонците са българи, които са объркали пътя. Но съществуват и българи, които настояваме на тъкмо обратното, че македонците са македонци и те имат право да бъдат такива, каквито са. Докато ние държим и от двете страни на говора на омразата и на говора на унижаването на другия, добри резултати няма да има. Тоест, първото, с което трябва да започнем, това е добронамереността. Едва когато си добронамерен към другия, ти можеш да го прочетеш в пълнота и в дълбочина. Тогава можеш да разбереш, че българската и македонската идентичност не са в конфликт. Те нямат силни разделителни линии, каквито има примерно между българската и гръцката, между българската и турската национална идентичност. Когато българин и турчин застанат един до друг, веднага се познава кой какъв е, дори по това, че говорят различни езици. Ако застанем аз и вие пред един французин, той трудно ще разбере, че говорим различни езици. Ние имаме фолклор, който звучи и по българските, и по македонските кръчми. Море сокол пие е песен, която можем да изпеем заедно. Лош певец съм, така че няма да пробвам. Имаме традиции, в които заедно се оглеждаме. Както виждаме, говорим си с вас без преводач. Това не означава, че говорим на един език. Ние говорим на сходни културни езици. И това е най-важното в случая. Тоест, тази заедност може да бъде усетена едва когато подходим едни към други, разумно, без комплекси и добронамерено. Наистина добронамерено. Смятайки, че другия е човек като нас, че има същите права. Както определяме себе си като българи, така другия има право да бъде македонец, аржентинец, виетнамец, такъв какъвто желае. Тоест има формули, с които може да се отговори достатъчно научно смислено и достатъчно уважително към другия, без да пренебрегваме това, че имаме и различия. Без да обявяваме всички хора за еднакви. Нали? Този лигав либерализъм на мен ми е дълбоко чужд. Имаме разлики, но въпреки това си мисля, че тези разлики биха могли да ни обогатят. Не е необходимо да ни разделят. Благодаря много. И аз благодаря.